Казвам се Глория Петкова-Велинова. Може би съм известна с това, че съм Глория Петкова. Със сигурност имам ред флаг, които избягвам във връзките. Цензура, когато става въпрос за обличане, това ми е масив ред флаг. Опит за контрол на другия, къде да ходиш, къде да излизаш, с кого да се виждаш. Това е small energy. Когато някой чуе съседа пищи, съседката, децата пищат, не се казва, ами това си е тяхна работа, аз не искам да се меса. Не, меси се, защото може да спасиш живот. Повечето жертви на насилие не искат да говорят за това нещо, но няма причина, поради която не трябва да се говори. Колкото повече се говори, толкова по-голяма надежда нещата да се променят и хората да си вземат пука. Призвавам всеки да си купи по една тениска. Най-малкото парите от тениските отиват в организация, която помага на жените, които са жертва на насилие. За съжаление, бъдете внимателни. Това е. Нямаме друг избор.